хора, ние сме КБ или Кати и Борко. Аз съм Борко и сега ще ви разкажа малко какво ще правим в нашия канал. Всеки ден ще има ново видео, което ще бъде backstage или Get Ready With Me, най-вече танци. Може да има и други неща, ще видим. И утре може да очаквате нашето ново видео, което ще бъде Get Ready With Me за едно много специално събитие. А сега нека ви покажем какво Кати ще каже. Съм Кати и нещо, което искам да кажа, че предполагам, че първото нещо, което ще видите е реално, че канала ни се казва Борко еди си какво си. Обаче просто не можем да го прекрасим като хората, иначе канал ни се казва КБ. Така, съответно, ако видите стари видеа на Борко, реално не ги гледайте, защото просто неговия канал го превърнахме в наш канал. Моя канал ще бъде гейминг канал. Също така ще правим анбоксинги. И ако стигнем 50 сабскрайбъра, ще направим лайв тук в YouTube и ще имаме както в Instagram, така и в TikTok. И ще има и giveaway. Не забравяйте да се абонирате, да харесате видеото и да коментирате, най-важното. Всичките тези неща и утре очаквайте отново ново видео. Сега от нас.